хора, аз съм Петко БГ и днес с мен е Чирт БГ, който е нуб, да. И сега ще ви разкажа моята история спартанска. История спартанско-българска. Така, аз бях зелен и отидах в базата на сините. И там направих нещо велико. Ще се питате какво е то? Ще узнаете в следващия епизод на Истории по българската телевизия. Ето рекламите минаха. Така, и чуйте историята. Почваме. Аз отидах в базата на сините и там те не ме забелязаха, защото са нубове. Да, по-нубове са от Митко. Чирт БГ, не трябва да му узнават истинското име, но как си да е. И те, нали, са по-нубови от него. И така рипнах. И те не ме видяха, щупиха ме яйцето, малко трудно, защото сървър е бъгъв. И почнах да ги бия наред. Макни! И ние с Митка направихме една шега. Гръмнахме се цици, обаче тъпия сървър е лагав и, нали, не се щупи. И сега. И после... И накрая после, вижте какво стана. Аз ги убих там, 2 или 3, колко убих. И накрая един предател от моя отбор ме бутна от кораба. И после този същия, който ме бутна, ми даде айрон меч. Знаете ли какво значи това? Уважение. Да, уважение. С главно У. Дами и господа. И това беше черешката на тортата на днешния епизод с Истории по БНТ. Така, за мен беше чест да ме гледате. И тук беше Чирт БГ. А сега да започваме с истинската игра на Майнкрафт. Чирт БГ, къде си? Какво? При тебе ли съм? Да. О, оцелих. Как оцелих, не знам. Ама ти как рипна? Хора, Чирт БГ, той май снима клип, нали, Чирт? Кой? Дай, като умрем и летим, като призраци. Не, виж къде паднах. Вижте къде паднах, хора. Аз съм нуб.